Търсите перфектната рокля за вашия специален ден. Нашите булчински рокли са тук, за да ви предложат всичко, което мечтаете в стил, комфорт и елегантност. Работим бързо и по ваши мерки, за да ви осигурим перфектната визия. Ако имате нужда от корекции, като скъсяване или други детайли, ние сме на разположение. Роклите ни са не само перфектни за подписване, но и идеални за кръщенета или други официални поводи. Роклите ни са изработени от висококачествени материи като дантела, сатен, шифон, тюл и други, които придават елегантност и неповторимо излъчване. Посетете ни и намерете вашата мечтана рокля.